Здравейте! Продължавам с презентациите за динамични блокове в AutoCAD. Този път темата е за прозорци. Ето виждате, направил съм динамични прозорци с тези ръкохватки. Виждате вече, знаете за какво става въпрос. Така е, съм ползвал прозорец на базата на Шуко. Виждате много добър детайл. Имате за всичките детайли, които участват в стъклопакети, дистанционери с силикон кел, кутиите, тръбата за металната, която се слага, така на плошките, подложките за стъклата и самите стъкла. И така, наши прозорците са и кръстил в момента, примерно, не са много настроени, но да речем, мога пред вас да променим това нещо. Windows 1 ще стане 2. Apply. Окей. Този ще стане 3. Двоен клик. Отивате на името на прозореца и го правите 3. Ето това е едната параметризация на динамичните блокове. Сега, тъй като тук съм направил така едно примерно разпределение, което не работи, вижте, перфектно с мащабиране, така малко разберете са по-големички за А4. Ето ви за А3, например, е перфектно. Тук се виждате тези блокчета, ще ги изтегля малко нататък да не влизат в шията. Тук имате и примерен проект. На А2, същата работа, на А1, на Layout. Един готвят, виждате така на 50-ката е малко голям мащаба за димензиите, обаче аз ако го намаля, трябва да променя вьюпорта, да го изключа, да го променя, да речем може. Изключвам вьюпорта, давам едно 20 питица, но е много голямо. Ще ходим на 3 диска, айде на 40. Размерите са сравнително големи. Малко трябва да се преместят. Добре, така и вече тук му отреми петинарчето. Така, връщам се в отделното пространство. Ето ви ги прозорците по-отделно, ще ви ги демонстрирам. Всеки един прозорец, този е едно, с едно крило, с две колонки крайни, тази е с средна и с две средни тройка. Тук всички параметрите са направени с цел да се мести. Ето, примерно, тук правим на 200 см и вече е толкова. Тук можем да въртнем нататък насам, насам и насам. И съответно е този wipeout, който е от тук може да си регулирате зоната, която да ви изреже от хеча и от стените. И вече се вижда празното, както и при вратата, така и при прозорците. Виждате вече, че съм добавил към прозорците и височината на подпрозоръчна плак или сил на английски, 300 width, high 180 и името на прозореца. Същата работа е тук за този да ви демонстрирам. Може да се мръднете на някакъв папа. Но какъв примерно пак 200. И в момента крилото ви на 200 и виждате, че анотациите плюс колонката е точно по средата с името на прозореца на база на размера, който съм задал. Същата работа е този. Е 300, аз ще го направя 240. Ето виждате ги. Абсолютно по средата с формула на 1 трета, така с формула 0,5 в параметрите и можете да си ползвате тези, вече ги изтривам, за да не се показва така в e-out-ите. Ето така се виждаха преди малко, така вече не се вижда. Добавим клик, опа, ето ги тези рамки, които участват в шините, ви ги пазя и това е. Имате напълно динамични блокове за трети типа прозорци, без единичен прозорец, двоен и троен прозорец, които са на база на общия размер се позиционират правилно. Това беше за днес. Дочуване, до нови срещи!